Повече от 60 души се събраха тази вечер в центъра на града на протест. Исканията на хората бяха за по-чист въздух, по-високи доходи и не на последно място смяна на политическата система. Поискана беше и оставката на кабинета Борисов, който по думите на протестиращите не може да се справи с управлението на държавата. Нещата, които се случват в България, няма как да си стоим вкъщи и да ги обсъждаме само на маса. Това е и данъците, вдигането на гражданската отговорност, вдигането на данък за автомобилите, които са по-стари. Никой не задава въпроса защо е годишният технически преглед, където може да се установи кой автомобил замърсява и кой не, и по този начин да бъде и решим проблема с въздуха. Сдигането на данъците на старите автомобили няма да си изчисти въздуха, а въздуха за Русе е проблем номер едно и за това също излизам, за да изразя моето мнение. Смятам, че има нужда гражданите са недоволни от ситуацията в момента в България, защото в сравнение с другите страни, които сме в Европейския съюз, смятам, че въобще не се доближаваме въобще до нивото на другите държави и корупцията е нещо, което смятам, че прояжда държавата тотално и това е основният проблем, който трябва да се справи правителството и да се надяваме да има някакво ново.